председателя на Движението за права и свободи, Мустафа Карадая, в годината на Дарик Радио. Здравейте! Добър ден на вас и на вашите слушатели. Коя е думата на 2019? Тъй като проверих миналата година, коя дума сме записали за 2019 година, и се изненада да установих, че за 2019 година и сега оценката ни е като дума. Думата е избор. Но, освен онова, което миналата година му влагахме като всъщност съдържание, личен избор, общ избор, национален избор, европейски избор, дори ако щете и световен, защото ситуацията е такава. В момента обаче това, което се случва в световен план, различни организации, различни институции, включително Европейския съюз и като цяло, се занимаваме с една много важна тема. Темата е екологичната сигурност. И от тази гледна точка, ако заговорим за думата избор за 2019 година, искам да разширя малко съдържанието на това, което вложихме миналата година. Ако правото на живота е основно човешко право, то правото на живот в по-добра среда или правото на здравословен начин на живот е част от правото на живот. И от тази гледна точка за нас ние искаме да разширим и правото на избор на среда и качество на живот. Като визираме тук основно включването на екологичната сигурност като част от личния ни избор, общия ни избор, националния ни избор, европейския ни избор, световния избор. С това разширение, с това уточнение, защото според речника на Оксфорд, при тях коя е темата за 2019 година, аз останах с изненада, че за тях темата е климатична спешност или климатична аварийна ситуация, нали? Въпрос на превод. Ще подкрепите ли БСП, които в първия работен ден на парламента ще поискат пълна забрана на внос на отпадъци за преработка, горене в България? Част от анализ да видим те какво ще предложат. Но аз мога само да припомня кои са приоритетите в програмата на Движението за права и свободи. Ние от две години и половина, при всяка възможност, непрекъснато призоваваме системните партии да седнем на маса, да определим националните приоритети, като ние казваме кои са приоритетите в нашата програма, в програмата на Движението за права и свободи. Аз искам да ги припомня още веднъж и ние непрекъснато трябва да ги повтаряме, защото виждаме, че това са и световни, и европейски теми, явно ще станат и национални, но те трябва да станат и лични теми. Нашите приоритети, само да ги припомня, това са чисти храни, чист въздух, чиста вода, чиста енергия и включването на свободните и активни граждани в формирането на решенията и в контрола върху тяхното изпълнение. Това са ни приоритетите. От 2 години и половина ние го повтаряме и призоваваме системните партии да определим националните приоритети. От тази гледна точка, позовавайки се на конкретния повод, защото това е едно парче от общата картина, общия пъзел, призовавам и БСП, и ГЕРБ да седнем на масата и ако и на тях им допадат нашите приоритети, които от 2 години и половина ги повтаряме, да ги направим национални приоритети и да направим една стратегия за реализация на тези приоритети. Избори, в политическия смисъл на думата, до година няма да има, ако вярваме на прогнозата на вашия почетен председател Ахмед Доган. Или не го разбраха, понеже имаше едно второ изречение след това, че може пък и да има. Ние слушахме господин Доган. Вие как разбрахте? Четохме след това и текста. Сигурно ще го препрочитаме. Аз мисля, че там ясно е казано. А интерпретациите, те са различни. Всеки има правото на интерпретация. Но, като и заговорихме за избори, през 2019 година имаше 2 пъти избори.
веднъж за избиране на членове на Европейския парламент и веднъж за избиране на местни органи на власт, на кметове и общински съветници. В тази връзка можем да кажем няколко неща за Движението за права и свободи и за ситуацията в държавата. Първо, за Движението за права и свободи, като количествени измерители, ако ползваме, на европейските избори можем да кажем, че Движението за права и свободи е единствената партия, която на европейски избори увеличи абсолютния си брой гласове спрямо последните национални избори. Ние го отчитаме безспорно като един много добър успех, нашето участие на евроизборите. По същия начин и на местните избори ние задържахме абсолютния си брой гласове. Има една такава ситуация. Местните избори са едни много сложни избори, там влияят много процеси и регионални, и личностни, и бизнес интереси, и много интереси, и различни модели на явяване на избори има. Но за Движението за права и свободи, интересното от местните избори, първо като констатация можем да констатираме, че за партийния вод, за избора на общински съветници, избора на членове на Европейския парламент са сравними абсолютните числа с избора на националния парламент, националните избори. Това е първата констатация, която ние го отчитаме за голям успех. Второто, което ние го отчитаме като голям успех на местните избори, са броя на кметовете на общини. Ние влязохме в местните избори с 37 кметове на общини, а от тях излязохме с 47 кметове на общини, което прави някъде около 18% от общия брой кметове в страната. Такъв е процента на общинските ни съветници в национален план, но обърнете внимание, за кметовете на кметства Движението за права и свободи има над 35% от кметовете на кметства в България, които на последните избори. Искате ли предсрочни избори, господин Карадея? Предсрочните избори не са цел или самоцел. Както и властта не е цел или самоцел за Движението за права и свободи. За Движението за права и свободи изборите, предсрочните избори или властта са инструмент за постигане на цели. За нас са важни целите. И това, с което започнахме, че ние трябва да си определим приоритетите на страната и посоката и оттам нататъка да търсим начините как да ги постигаме тези цели и всеки да излезе със своите платформи за постигането на тези цели, да, тогава наистина са необходими, защото трябва да се борят различните идеи. Необходими ли са? Да, но в конкретния случай искам само да довърша. Какво ще постигнем с едни избори? Ето, аз ви давам една оценка, друга, на последните местни избори. От гледна точка на Движението за права и свободи имаме количествен успех и отчитаме като успех местните избори, но от друга страна, местните избори ние ги отчитаме като огромно отстъпление от демокрацията в България. Огромно отстъпление. Включително и на изборните комисии. Централната избирателна комисия, когато няма да дава законни указания на общинските избирателни комисии, а общинските избирателни комисии няма да спазват закона и представители на управляващата партия, само за това, че са управляващи, няма да ги интересува закона, ще регистрират кандидати извън сроковете, ще регистрират кандидати, които не отговарят на условията, арогантното поведение изобщо на самите комисии, а оттам нататък участието, тоталното участие на държавния апарат като квартални партийни функционери в изборите за управляващата партия, такова нещо не е било в държавата никога. Аз поне правя избори от 96-та година. Никога в такъв план, в такъв мащаб не са били изборите. Никога. И ние го отчитаме като огромно отстъпление от демокрацията. И ние в такава ситуация, ако ще правим така да правим едни предсрочни избори, за какво да ги правим, като ще произведем същото, като ще направим още по-голяма крачка и отстъпление от демокрацията, за какво са? Ще подкрепите ли президента за промени на изборните правила? За изборните правила
Ние много пъти сме говорили, те трябва да бъдат променени. Дори текстовете в изборния закон, които нарушават конституционни права на българските граждани, към тях призоваваме и президента да се включи. Например? Правото на глас. Конституцията гарантира и дава право на глас на всеки пълнолетен български гражданин, който не е поставен под запрещение и не е лишен от правото на свобода. Има право на глас по Конституция. Конституцията го гарантира като гражданско право, обаче изборният кодекс казва, ти ще имаш избирателни права в зависимост от твоя адрес и ако адресът ти е извън Европейския съюз, ти изобщо няма да имаш конституционното право, ние ще ти го отнемем със закон. Там призоваваме президента да се включи. Има и други нарушения на Конституцията. Например? Конституцията гарантира ползването, изучаването, ползването на майчиния език. По време на кампания да не може всички, да се говори на чужд език. И всички езици. Извън български. И Конституцията казва, български език е официален, но Конституцията гарантира изучаването и ползването и на другите езици. Идва един закон, който ти забранява езика. Лицемерие в политиката. Специално по тези две теми, това са крещящото лицемерие на политиката, която виждаме в България, отстъпление от демокрацията. Само ще ви кажа защо. Защото за 2019 година една от основните и важните теми според нас, това е 30 години демокрация. Безспорен факт. Безспорен факт. Падането на комунистическия режим, установяването на демокрация в България и поемането по евроатлантическия път. Сега, неглижирането на тази тема. Виждаме по какъв начин се прави. Но ние сме длъжни в тази ситуация, в тази посока, когато говорим за демокрацията, да отчетем няколко неща, които са много важни. След 30 години демокрация, да се толерират някаква носталгия по онзи комунистически авторитарен режим, аз не мога да го приемам. Обаче, неглижирането на основния принос по пътя на демокрацията и падането на комунистическата власт в България заради личната биография или заради личното неучастие, или пък в опита за отчитане на да не се отчете приноса на Движението за права и свободи и лично на Ахмед Доган, на господин Ахмед Доган, в този процес не върши работа на никого. Добре, но това... Историята и фактите трябва да се отчитат. Аз го говоря от гледна точка на демокрацията. И сега, след 30 години демокрация и някои политици, когато си слагат на ревера така етикетчета евроатлантизъм и когато гласуват в Брюксел резолюции за защита на езиковото многообразие, идват в България в закони същите тези партии гласуват забрана на езици. Когато в Брюксел българските партии, говоря и за левите и за десните, могат да се проверят гласуванията. Аз ги имах гласуванието, когато разглеждахме изборния кодекс и им ги посочвах от Народното събрание. Когато се гласуват изборен кодекс, в Брюксел да е гласувана резолюция, включително и от нашите евродепутати от България, за осигуряването на възможност на европейските граждани, дори да се намират в трети страни, където и да живеят и да работят, да могат да гласуват в България, това да бъде повод и инструмент за ограничаване, изобщо за отнемане на конституционно право, аз считам като лицемерие и на демократичност, лицемерие и на евроатлантическа ориентация, лицемерие и на демокрация, лицемерие и в политиката като цяло. Приносът на Ахмед Доган за българския преход е безспорен. Води ли този безспорен принос след себе си задължение българската държава да го пази с НСО? Въпрос, който постави президента по-рано в разговора, който имах с него. Той каза, че ако не зависеше от правителство, а от него управлението на тази служба, Ахмед Доган и Делян Пеевски не биха били пазени, защото за такива лица, които не заемат трите най-висши държавни постове и по презумпция са охранявания, се взима решение само при застрашеност, трябва да се отчита и техните материални възможности сами да си платят охраната. Да.
Тъй като по този начин се зададе въпрос, аз искам по същия начин да мога да отговоря. Въпросът се зададе, да, приноса на Ахмед Доган по пътя на демокрацията и преди 30 години за идването на демокрацията в България и начина по който дойде демокрацията в България по по-различен начин от другите балкански страни. Нали ме разбирате за какво говоря? Говоря за български етнически модел, говоря за мирния преход, говоря за онова, което преди 30 години всички оценяваха в България като най-кризисна ситуация в България, от конфликти. Отивате на там, че благодарността на България ще се изрази в охраната. Не отивам на там, но двете теми, тъй като са различни, а вие ги смесихте в една тема, в един въпрос, аз искам двете теми да ги отгранича. И благодарение на господин Ахмед Доган, благодарение на български етнически модел, благодарение на ДПС, ние направихме мирен преход към демокрация, нещо, което е по-различно от другите балкански държави, което виждаме и в момента какво напрежение има там и каква история имат те за последните 30 години. Но, от друга страна, законът е ясен, че държавата трябва да осигури сигурността на застрашени лица в страната и има една комисия, която оценява. Сега да ви кажа каква е сегашната картина и какво ще предприема. За сегашната картина. Само да ви кажа. Ние коли и техника самите ние си предоставяме на НСО, можете да го проверите от години наред. Става дума ДПС. Да, ДПС. ДПС като партия. Да, ДПС. И за господин Пеевски, и за господин Доган можете да проверите тя публична информация години назад. Колите са наши. Единственото, което се осигурява, са заплатите, защото ние няма как като партия да плащаме заплати на служители на НСО. Нали ме разбирате? И от тази гледна точка, самите ние, като Движение за права и свободи, веднага след Нова година, ще предприемем законови промени, особено за НСО, не за нещо друго. Не може да се експлоатира една такава тема. Когато става въпрос за сигурността на български граждани, когато са застрашени, някой да експлоатира тема. Друг е въпросът, че години наред техниката сме я доставили ние. Единственото нещо, което се заплаща, са заплатите на служителите. Какво ще предложите след това? Ние ще предложим трите институции. Президент, премиер и председател на Народно събрание да бъдат охранявани от НСО, но не и техните секретарки, не и техните съпруги, съпрузи и портиери. И разбирате ме, защото го говоря, защото виждаме и екскурзии, и бутици, и какво ли не с служба НСО да се организират, но ще оставим за застрашените лица след решение на комисията, сигурността им да се осигурява от държавата, от НСО, но тези, които могат да си го заплатят, да имат възможност и да си го заплащат в цялост. Защото частна охранителна фирма няма правото и не може да даде онази сигурност на застрашеното лице. Какво ще се взима данъчна декларация? Имущество ли да се кой може, да, кой не може? Да, всеки си подава данъчни декларации. И над определена сума, ако имаш доход. Да, имуществото е ясно. Нещо повече и този, който може да си осигури заплащането, да може да си го заплаща. Но веднага ще добавим и друго. Защото имаме и специални служби. Имаме техни ръководители, имаме техни служители. Когато те са застрашени, а самите те не могат да си осигурят заплащането. Нали ме разбирате? Тогава поне службата да може да им извърши това заплащане. Така или иначе, ние сме с идеята не да се упражняват на наш гръб, пак да търсим някакви критики, ей, така да пускаме теми в пространство. Тоест, вие искате Доган и Пеевски да могат законно да си платят за услугата, охрана на НСО. И не само те. А защо да не си наемат една охранителна фирма? Нали ви го казах? Нито една частна охранителна фирма не може да даде онази сигурност, която може да дава държавата. Нещо повече. Те нямат правото да ползват оръжие на една спирка, на едно кръстовище, дори да наспрат с частна охранителна фирма. Техните действия са тотално ограничени. Така че тук отговорността на държавата, включително и за вашата, и за моята сигурност. Нали ме разбирате? За публичните лица, когато са застрашени след решение на комисия,
Комисията, когато е оценила, че има български граждани, които са застрашени, и особено когато става въпрос за действащи, за бивши политици, основно пък когато може да става въпрос за дейността на бивши политици, защото тази отговорност ти да изведеш по този начин мирен преход, да направиш след възродителен процес, след експулсиране на 360 хиляди души за 2-3 месеца, което ние го наричаме етническо прочистване, и ти при пресните гробове да направиш мирен преход, да убедиш общността да се откаже от реваншизъм и мирен преход да направиш, нали знаете, че може и нечи геополитически интереси да са накърнени? Ще подкрепи ли ДПС промени в Конституцията за главния прокурор? Нужни ли са или не? Сега, главният прокурор избора мина един демократичен избор, съгласно законите, там политическите партии и Народното събрание няма роля по избора. Политическите партии и Народното събрание гласуват законите и правилата, по които се избира главният прокурор, и според нас главният прокурор беше избран по един демократичен и прозрачен начин. Но, доколкото за промени в Конституцията говорим, там пак ще се върна на общата ни там. А не е важно на парче какво ще направим. Ние, ако имаме ясната посока и визия, първо за основата, от която тръгваме, че демокрацията, правата и свободите и върховенството на закона ще бъдат основата, от която ще се развива нашата държава. И посоката и целта ни е ясна и си я дефинираме в каква посока и цел ще се развиваме. Оттам нататък, ако промените в Конституцията са нужният инструмент за постигане на целите, защо да няма промени в Конституцията, защо да няма дори свикване на Велико народно събрание? Но от друга страна, само на парче да се занимаваме с такива и такива важни теми, да ги отваряме на парче, считаме, че... Но нека все пак да видим какво ще ни предложи. Подкрепяте ли идеята за разширяване на Националната библиотека с закрита градина за читални? Да. Краткият ми отговор е да, но и да кажа. Лично аз, да се призная, не бях запознат с темата, освен когато вас ви видях в участие в едно телевизор. Представете ли си, това срамота е книгите на България да са в село Гуцал и Богданлия в читалище и детска градина? Аз се признавам, не бях запознат с темата. Знаете ли си каква срамота е всъщност това? Аз разбрах за тази тема от вашето телевизионно участие с сър Греъм Уотсън, когато бяхте в едно и също предаване. Не знам дали мога да назова... Да, панорама на Бойко Василев. Да, панорама. Да, не знам дали мога да назова... И аз оттам разбрах за темата. Оттам започнах да се интересувам от темата. Оттам разбрах, че Общественият съвет на Националната библиотека е подела тази инициатива. Оттам и четох, много ми допадна. Мисля, че един от адвокатите там от Обществения съвет го казва, господин Красимир Недев. Значи, ето една тема, която може да ни обединява. Не само да ни обединява. Може да ни бъде и обща кауза. И въпреки нашите различия, ние да работим в една и съща посока с една обща кауза, да бъдем заедно. Та това е другата дефиниция на понятието заедност, което е в основата на българския етнически модел. Нали ме разбирате? Думата на 2020 година ще бъде? Според нас, след като го чухме и господин Доган, след като четохме и словото му, а и не само, от това думата е рестарт. Лидерът на Движението за права и свободи, Мустафа Карадея. Ако ми позволите за 3 секунди едни пожелания за новата година да отправя. На вас, на екипа, на Дарик Радио и на всички български граждани да пожелая весели празници и много здрави и успехи през едната година. Мустафа Карадея в годината на Дарик Радио. Вие слушате Българското национално Дарик Радио.